Магия на Уинкс, Сиреникс. Блум, фея на драконовия пламък. Мимоза, фея на музиката. Техна, фея на технологиите. Флора, фея на природата. Стела, фея на яркото слънце. Лейла, фея на вълните. Вижте, изглеждаме различно. Какво стана? Кристална форма. Нашите сили си взаимодействат с магическия лед. Защитават ни. Трябва да намерим Скай. Но тук е много тъмно. Момичета, какво става? Еха! Кристалната Сиреникс е много адаптивна магия. Помага ни изцяло. Супер, хайде! Да вървим да спасим Скай.